Следващия гост, той от поколението, което видя, за съжаление, няколко пъти да се пренапише историята ни, но от това направи комедия през годините. За пътя на промените, в които живеем вече толкова години, на фокус е Камен Воденичаров. Много ми е приятно да си тук. Беше смешен този с количката, видя ли го? Здравей, да. Честит празник. Честит празник. Знам какво трябваше. Вътре дали имаше бебе? Ами не, по всяка вероятност. Да, знам и от филмите, че понякога детските колички се използват за... алкохол. За пренос на най-различни неща. Кажи ми, има ли значение кой пише историята? Разбира се. Разбира се, ние сме от поколението... Ти точно си от това поколение, да. Което на колко години беше? 89-та година? Ами, значи така или иначе, хората, които сега сме 50+, или 60+, въобще тези две десетилетия, ражданите през края на 60-те и началото на 70-те и през 70-те години, ние така или иначе сме учили и живяли в две републики. Народна република България и Република България. Познавайки историята и от преди 9 септември, т.е. от царство България, връщайки се назад и в княжеството, още преди съединението на Източна Румелия и княжество България, т.е. само за 146 години България преминава през 4 форми на управление. И съответно 4 пъти пренаписване на историята? И 4 пъти пренаписване на историята, поне. Също така в учебниците, за огромно съжаление, се взимат теми и събития и факти, които са угодни на тези, които пишат. Тоест, намесата на политиката в историята е катастрофална. А като цяло българската историография е изключителен длъжник на всички нас, на България. И мисля, че там сериозните учени и хората, които с толкова внимание и любов се отнасят към историята, трябва по-сериозно да се вземат в ръце, за да изкарат за децата, за учениците, за всички нас тези, които да ни карат да се радваме, да се гордеем, а не да се мразим, не непрекъснато да се случва така, че да и в, ако щеш, и в мрежите, и в дни, в които трябва да сме усмихнати и да веем българските знамена, ние да се захапваме и да се мразим и да се иронизираме, да се коментираме и да дните ни трябва да бъдат за обединение, не за разединение. Кажи ми, ти всъщност какво помниш ли учебниците си по история в онези години и по-скоро това, което ме интересува е самообразовали се и как се случи това, за да разбереш, да разбиеш някои собствени митове в главата си за това, което ни учиха едно време? При всички положения влиянието на, и слава Богу, че е така, на българското семейство и на паметта на нашите родители и деди, има баби значение, и дядовци, да. Има значение, защото чрез тях всъщност се получаваше информацията за всичко това, което е липсвало от учебниците. Ако се върнем в учебниците на Народната република България, там доминираше... Какво учихме ние? Учихме история на БКП. Учихме за разни партизани, за разни отряди, за всичко това, което е свързано с установяването на режима след 9 септември. Тоест, трябваше да бъде подредена историята така пъзела, да изглеждаше, че всичко е цветя и рози. Всъщност, много от нещата, които влизат в учебниците след 90-та година, нещата, които ние не сме учили. Да. Ние не сме учили за много неща. За генерал Колев и за неговото победоносно... Че на нас за освобождението не ни е преподаден както трябва то урок, точно е станало. Да, в някаква степен. По-скоро това, което не го пише в учебниците, е интересно. За съжаление. Ами да, но така или иначе, благодарение на родители и на, така и на семейство, всичко това също за религията. Знаем, че беше забранено да се ходи на църква. Знаем, че, примерно, какво друго да се сетя, да речем капитан Радков, човека, който спасява Балчик от бомбардировките от руския флот и само с една галбица изпрасква здраво флагмана на тогава на руския имперски флот. Ние, българите, умеем и можем да бъдем благодарни и признателни за всичко това, което се е случило положително с нас. И няма нужда от това, което ни е удобно да го замитаме под килима. Нещо, което правеше и, за съжаление, може и продължава да прави българската историография, която, пак ще се повтори, е длъжник на
на всички нас. Ти правиш една поредица София в 5 минути. 5 минути София. Там разбрали неща, докато го се занимаваш с това нещо, които, примерно, не си, никога не си подозирал, не си знаел. Със сигурност. Имаш ли истории, които може да ми разкажеш? Със сигурност. Те има страшно много истории. Аз ако почна да разказвам, сигурно няма да ни стигне времето, но има неща, които не сме учили, които благодарение на консултациите ни с всичките наши хора, историци, с които сме работили, нашия сценарен екип и сценариста Георги. Дай ми една такава история. Сещаш ли се за нещо? Примерно нещо, което не сме учили, което ми се вижда изключително важно, да речем Баба Неделя. Ние знаехме, че Баба Неделя е площад Баба Неделя. А Баба Неделя, това е една изключителна жена, която прави така, че по време на българското възраждане, още през 1854 година, в София да организира първото девическо училище. Заедно с Найден Геров и с велики българи правят така, че не само момчетата, но и момичетата да започнат да бъдат образовани. Ние за това абсолютно е пропуснато да се спомене. А изключително важно. Много по-рано, отколкото други европейски народи. Тя става учител в цяла Югозападна България. И преподава на момичета и благодарение на това стотици хиляди деца, момичета, са обучени и те знаят да пишат, да четат, да произнасят молитвите си, да учат песните, да знаят какво се случва. Тоест, такъв тип истории ти разбра през това, да, което правехте? С ровенето в детайлите. Продължаваш ли да го работиш? Продължавам, да. Продължавам сега. Сега от 22 март ще представим новите ни 6 епизода, които са свързани с 6 квартала на София. Но ето, да речем, работейки за драгалевци, първо научих, че драги левци, т.е. драги, мили, смели войници, значи драги... Значи драгалевци? Значи драгалевци, да. Ето и аз не го знаех. Мога ти разкажеш за зона Б5 обаче, перлата на соца. Разбира се, може. Зона Б5 също е в нашите планове. Ще те поканим да ни разкажеш за зона Б5. Даже мисля, че днеска ми попадна, че 78-ма година са го строили този квартал с големите блокове и едно училище Знаме на мира, което беше на Людмила Живкова. И така, така и се казваше така училище. Така се казваше по това време. А друго интересно нещо е, че в архивите в общината има морски данък. Жителите на Драгалевци са имали имоти, земи, гими, яхти, щях да кажа. Не, лодки. Да. И са плащали данъци в общината. Тоест едно доказателство. Морски данък? Морски данък. Да не даваме сега идеи на финансовия министър, защото той е много ден. Това трудно ще му го приемат в момента, специално за София. Да проучи кой какво има в момента в Беломорието и да им хака данъци. А тия години, в които ти си всъщност софийско момче? Да, аз съм израснал, раждан. Знам, че с Милен. Мира на душата Цветков. Му, с Милен сте от първи клас. Заедно. Да, ние сме заедно от първи клас. Тогава в настоящата френска гимназия, 93-то основно училище, имаше френска паралелка. Ние тогава от първи до трети клас сме учили там. След това в 6-то основно училище, граф Игнатиев. Вие по някакъв начин сте се следвали през годините? Ами да, заедно. И след това и в студентските години, при започването на студентска програма. И в предприемаческите ви, как се казва, упражнения? Упражнения, да. В студентска програма Кукус всъщност също бяхме заедно и той в един момент, разбира се, реши и го направи да стане сериозен журналист с неговото невероятно чувство за хумор и желанието му непрекъснато да провокира и да търси различни гледни точки. И да просто, и аз малко така с голямо вълнение идвам винаги при теб, защото вие бяхте страхотен тандем и правихте невероятни предавания. И ти много добре знаеш за кой човек с каква така широта на мисълта и с провокативно мислене. Няма като него. Факт. Да. Няма като него. Питам те за него, защото беше ми казал нещо много любопитно, че още от малък е бил драка. Така драка ли? Да, драка. Така беше. Да, какво означава да си, да си драка? Ами драка означава да си в това, че винаги да търсиш дори в най-обикновен спор, дори в някаква дискусия или дебат за нещо, да търсиш, да извадиш нещата така, че да поставиш в дискомфортно състояние приятеля си. В спор да намериш
в спор да намериш истината. Дори той стигна, даже не знам дали не беше и ваше предаване това, в това да попита какво значи истината? Коя е истината? Да, там и беше на него... На него беше голяма тема. Коя е истината? Тоест, какво пише в учебника по история на децата в Северна Македония? Какво пише в учебника на децата в Гърция, в Турция, в България? И те не са ли три абсолютно различни? Четири, прощавай, да не говорим, може би и са истории, пет. Истории, в които всеки си вярва. Истории, в които всеки си влюбва и изведнъж започва да отрича всичко останало. А обективната история, обективната истина, къде е, го питам аз, той казва, няма такова нещо. Е такъв чешит беше. Да. И защо да няма обективна истина? Смисъл, да, Франция и Германия... Имаше тая теза. Франция и Германия след... Извинявай, ама това е... Тук колегите ми са извадили някаква ваша снимка. Това вече сте по-големи, според мен. Ами тук това е нашия абитуренски бал. Това е 1984 година. Да. Къде ви беше абитуренски? На абитуренския бал първо минахме в един шпалир пред НДК, след което бяхме в... горе имаше едно, то сега не съществува, една орбитена дискотека, където там, разбира се. То ние имахме и първа вечер, и втора вечер. Въобще този ден, този празник на светите братя Кирил и Методий и техните ученици е най-светлото нещо, което така и най-дълбокото нещо, което има България. И то България от 1300 години. Казваш го, защото днеска е... Днеска е прекрасен празник. Ние днеска се гордеем това, че България, третата българска държава, отново се появява на картата, благодарение на саможертвата на руските войни, заедно с подкрепата на румънци, финландци, украинци, под командването на армията на императора на Русия, Александър II, България отново идва на света. И аз мисля, че до тук трябва да спираме. Ние или не си довършваме изреченията, или не спираме там, където трябва. Това е такава някаква българска. Много ми е писнало. Аз като идвах насам, понеже имах малко време, влязах и погледнах в мрежите какво се случва. То е такова противопоставяне, такова нападане от една, от друга, от трета. Едните казват, вие такива ли сте. Другите казват, ако не беше така, вие нямаше да щяхте да ходите с фесове. Няма в историята ако. Ако ползваме тая терминология, ако светите братя Кирил и Методий и техните ученици Горас, Сава, Наум и Ангелари, нали, светите ни седмочисленици, не бяха с подкрепата на българската държава превели Божието слово на български език и на всички славянски езици. Днес всичко, което четем и всичко, което пишем, не само тук в България, в Сърбия и в Русия, милиони хора нямаше да имат този дух. И това е най-голямото богатство и най-голямата сила на първата българска държава. На финала да ми кажеш, какво е компас за истината, как го намираш? С много четене и с опит да се разбира гледната точка на различни хора и да се чувства емоцията. Ние като артисти трябва да влизаме в личните истории. Историографията, предполагам, че един ден ще си подреди стаичката, защото е ужасно разхвърлена. Дано. Но ние, които се занимаваме с изкуство, ние трябва да излъчваме позитивни послания, да намираме онези примери, които да вдъхновяват. Защото ние, българите, имаме нужда от победи. От това да развяваме знамена. Пак да дойдеш. Много ми беше приятно. Благодаря много и на мен. Каме Воденичаров в началото на Фокус. Много се радвам, че беше тук. Сега